От 2004-та съм тук. Аз съм ветеринарен техник. Бяхме в една край ферма тук, в Тутракан. От 1982 година съм в край фермата, след като дойде демокрацията и манатираха бързо и събориха край фермите и така. А беше елитното стадо тук в Тутракан. Американски крави, израелски крави, нещо такова. И 2-3 години ги побърках тук, разбираш, с осеменяването, с лекуването. Наградиха ма коли, ладите, първите аз бях ги взимал тогава. И след това вече, като на изгоних от край фермите, почнах частно да работя земи. Имах животни, имах трактори и след това се отказах. Сина ми замина за Варна, остави ма сам и аз се отказах и се принудих да дода във военната гробница. Аз не съм гробар, аз поддържам военна гробница. Гробове ни копаят тук. И това е най-голямото гробище тук, военно. Тук са умрели най-големите, как да кажа, смели хора, които са били за отечеството. Аз съм служил на две граници. Така че съм горд, че съм българин и че служа тук на музея и на военната гробница. Яла дръж малко, бе. Опа. Малко ще размърдам, бе. Ще ги наместим пак. Леко. Леко, пръстите ми. То. Бойните действия. Ето ги на Шуменци, де са те? Шуменци, това е това макета. Дето са води най-големите бойни действия срещу румънците. Селото и това са фордовите тук. Гробището е тук някъде горе. Патриотизма на нашия град е голям, особено сега, като стана град на военната слава. И тук преди години, 70-те години, се събираха, пееха са песни, танци. Народно тържество беше. Аз се спомням, защото баща ми работеше в една пивница с майка ми на село. И се спомням тук народ облякан с носи, с това и ни продаваме тук кебапчета, вино, бира, такива работи. Обаче вече 90-те години тук няма танци, няма песни, няма нищо, само панахидата. Дават са почести от армията
понеже се води военно гробище. То не е за веселба. Това трябва да почетем умрелите. Няма да ме харесват и да ме викат някъде да върсам тавани, стени, някои булки млади, някои баби верти кът мене, да ми направите реклама. И да направите някакви голяма реклама и след това да дойдат тук всички български телевизии да ме снимат. И румънски след това. Когато имаше панахидата на румънците, те минаха, тези цветя останаха от тях. Ето ги. Тези цветенца, де са сложени и свещите също са от тях. Първата неделя на септември имаме тържеството. Годишнина. А те идват предния ден. Битката тя е за освобождението на Южна Добруджа. От Тулча до Тутракан, тук това е било румънско. Румънците не завладяват. 16-та, бойните действия тук се владят. Най-големите, ожесточените до 17-та година и след това ние сме били пак под румънско. До 40-та те навладеят. Имало голямо клане, голямо прочистване, яко. Така чувам, нали, от историята. И след това и вече но освобождават нас тук и ние си вече си оставаме в България. Почват преселците да се идват насам. И баща ми е на 7 години и той се връща тук. И той става 39-40 година. Много млади посетители идват. И румънци, и българи. И от турски произход също. Те си идват и си търсят тяхни деди тук. Германци, българи и мюсюлмани. Те воюват тогава срещу руснаци и румънци. Сега, понеже онлайн работиха, когато нали, коронавируса, и ми се обаждаха деца да питат нали, за гробницата тук. Кога сме освободени, как сме освободени, къде са водили битките. Сега го учат, но когато бяхме ученици, той нещо не се споменаваше въобще. Аз съм 58-ми набор, но никой не ни водеше тук, освен на тези тържества, дето идвахме да играят. Жените, това беше. А пък сега с автобуси идват ученици. Каракачанов и той. Ще каже, че такова лъскан не съм виждал в казармата. Къде го намерихте този дед чисти така уръдията? Откъде е този човек да го прибират в армията, да им лъскам уръдията си? Те не ги ползват. Ама... За почест! Равни с мир! Диде, вземи моят телефон, снимай ме. Поддържа най-голямата военна гробница, разбираш, в България да не застана до герба за храброст.